И здрасти хора, днес снимам в един сервер Ironcraft, де съм снимал до сега и днес ще покажа тук с един мой ник, ето ми това. Развивам с него от един месец, така започнах. Нямам пари, не съм се трудил, събирам пари. Имах много пари, но сега нямам. Вижте какви мечове на тея. И аз съм такъв, нищо че ми взеха. И те всички са хакери, малко ми заби и мамка му. Ето това ми... това ми е къща, тук не съм слагал нищо. Тук ще го държа за някакви неща. Тук са най-хубавите в мазето. Ето това не ми е хубав айтъм, ето това ми е хубав айтъм. Ей това... 4 честа каски имам големи и нагръдници и от всичките брони остава ми един чест. Ето тези двата не остават. Тук отпред сложа мечовете, ама нали казах, не съм занимавал толкова много, така че нямах време толкова много да се развивам, защото трябваше много да уча. А това ми е лиценз за продават глави, председават на Марио Харио. Не отговарям на откраднати или изгубени глави. Лиценз от Tity Boy. И да ви кажа, този небостъргач, мишката ми беше повредена, ама аз старах и го направих за 2 часа. Чакай да спусна на чънкове, повече да ми видите колко висок на макс строението. Защо не ми зареждат чънковете? Настройки, чънка, области изключени, готово. И ако иска да се закача догоре, може да спра клипа и то така стане. И това ми е инвентар. Ще спра клипа след малко ще го пусна. Ще се върна. И горе съм. Върнах се. Това то дали не може да се ви надолу. Най-високо. Сега ще покаквам в една честа без едно нещо, защото ми е много ценно и не мога да покавам пред камерата. Това няма го гледате. Това ми е една честа. Изключвам това. Виж само. Писани от новите. Това всичко се видим букхит. Тази брадва е много рядка в сервера и не е показана на никого поради простата причина. Няма да казвам сега, но се оставя в една честа и бързо. Така. Отнехо. Виж, той си направил подобен меч като мой. Така. Сега съм се разсела. Ще да кажа нещо. Един админ без значение кой е, няма го споменавам. Сега, защото ми е много добър приятел. Ми беше напълнил парите догоре с 999 колкото може да. Но после разбраха, махнаха го. Мен ми взеха парите, бях жална до 7 дена, макар че съм виновен, той ми ги даде и без да съм ги искал. Даде ми пълен плод с глави като това, копна ми го и му насла глави, копирал, направил един етаж като моя и махна това и сложи етажи един върху друг няколко пъти, докато стане толкова висок. И това беше от мен. Не съм забрал така нещо. Добро, не съм строил. Само си видя листа.
Само този рез ми е робеге. Направих си реса, защото отдолу имам трапнати честови. Вижте, само аз мога да си ги отварям, пък иначе като няма рез, другите могат да отварят. И така, че като снимам, нали, направихме с общ канал с NoNAT TV и сега ще ви покажа неговия ресторант, който е много як. Само да го ми нареса рез лист NoNAT и вардон ресторанта се хареса. Така, това му е ресторанта, само да вляза вътре да го покажа. Отвън не е толкова як, но все пак си якичък. Вижте го тук. Не съм добавен, защото познах кандидатура и мисля, ще му отбра това съм го правил тук. Този вход пак аз съм го правил. Това го направи брат ми. Стъпалата съм го правил аз. Този ресторант сме го правили от основите ние, но купихме полуготов. Беше само конструкцията. Ние го доправихме малко, направихме втори етаж. Такива глупости. Има и други реси, брат ми, както знам. И са яки. Реста Паскуа 23. Ще съм отсекната сега. Това е с един мой ник, който ми за Пепи. Капуша описа казва. Те глави съм ги взел с нощи за 15 минути. С нощи имаш хакови, но с моят приятел бяхме, нали, те, но искахме да играем Пипи. Играхме. Оттам взех тези глави, тук не съм магнат, разбира се. Така, тази ограда един мой приятел я беше показал. Ще го спомена, той в момента админ Жако D91. Стана админ, ние си живеехме двамата. Бяхме голям тим на ПП. И това беше от мен, надявам се да ви е харесало. И чао!